Ангел Караличев е български писател и преводач, един от най-четените детски автори, чието произведения са преведени на над 50 езика по цял свят. Още в младежките си години смъртта на близкият му приятел и съученик от Търновската гимназия, Ангел Димитров, променя живота на Караличев. След като туберкулозата покосява Димитров, Караличев се заема да издаде неговите стихове. Това до такава степен му повлиява, че той се затваря в себе си и се отдава на творчеството. Името му започва да се разчува, но Караличе все още се лута и няма своя ампула в литературата. Човекът, който му отваря очите, къде е неговото място в писателската професия е Ран Босилек, който го насочва към аудиторията на най-малките читатели. Така той издава някои от най-забележителните детски разкази за поколения български деца, като Тримата братия и Златната ябълка, Приключенията на Тошко Африкански, Златното момиче и много други забележителни творби. През 1974 г. посмъртно е награден с почетната грамота на името на Андерсен от Международния съвет за детско-юношеска литература за книгата му «Приказен свят». Свообразието на неговия талант включва поетично повествование, богато въображение, образен език, което го налага като един от най-стъкнатите представители на българската литература за деца. Авторизирани приказки и легенди, Разкази в които нравствено-етичната проблематика е подчинена на идеята за доброто, като смисъл и цел на човешкия живот представят писателят Ангел Караличев, като сладкодумен разказвач, за когото светът на детето е и си остава свободно творческо пространство.